Възможно ли е да си купиш дизайнерска чанта в България на достъпна цена? Нека да ви покажа чантата, която си взех от Outlet City Modist. Бранда е Pinko и си го избрах, тъй като розовото преобладава основно в гардероба ми. От много време си търся малка дамска чанта. Та нека да видим как изглежда тя. Много държах чантата да е оригинална, тъй като харесвам този бранд и исках да съм сигурна, че съм инвестирала точно в този продукт. Ето как изглежда и самата опаковка. Брандирана е от всякъде. Имате даже и сериен номер на самата чанта и може да я проверите в оригиналния сайт на Pinko. Получавате и брандирана чантичка, в която да си държите самата чанта, за да може да не се цапа, което е страхотно. Това много ме впечатли. Я да видим и момента на истината. Еха! Ох, страхотно е, направо се влюбих. Да, мисля, че идеално ми отива на роклята. Елате да я видите от по-отблизо. Цената е много по-добра, отколкото ако трябва да си я поръчате в оригиналния магазин, така че определено ви съветвам да посетите този уебсайт. По средата има и място, което да си сложите, примерно, някакви документи, пари или, естествено, задължително за всяка жена, червилото. Вътре имате и дръжка, за да може да си регулирате дължината. Ето как изглежда. Но може според мен да си я ползвате и като портмоненце, да си я носите по този начин. Много е сладка. Задължително посетете сайта на Outlet City Modist още сега.